И така, здравейте отново, продължаваме с урок номер 3. Той ще бъде посветен на извършването на ремонти на адреси. Както виждате екрана, аз отново съм влязал с паролата на техника Миро Лозенец, както виждате тук, и си виждам моите поръчки. Съответно, да кажем, че един адрес ще ми бъде разпределен към мен. Съответно, това беше този аспиратор AEG, който, както виждате, е разпределен към мен и е за ремонт. Влизам се с моята парола, като техник вече. Наблюдавайте как се влиза. Влиза се един път с парола и име и втори път с пин-код. Защо не мога да влиза, не е много ясно. Така, влязах. Съответно, ето ми го моя аспиратор AEG. Така, тъй като системата в момента е нова, на екрана имате само 3 ремонта, но ако искате това да не ви се пречи, това, което може да направите е да сложите само индекса за ремонт. Тогава ще ви дадат всички ремонти, за които ви нямате нанесена дефектация или поръчка за резервна част или каквото е било. В случая да кажем, че искаме да си гледаме какво трябва да ремонтираме или какво сме ремонтирали, което не сме въвели в системата. Съответно виждаме аспиратор AEG. Съответно модел ERR и така нататък. Той не е разпределен вече, той не е разпечатан, ние сме отишли на адреса и съответно тук имаме два казуса. Един е да сме го приключили ремонта, второ е да поръчаме части към него. Тъй като по-сложно да поръчаме части, ще презентирам тази част от този казус. Да предположим, че този аспиратор ние се отваряме и си гледаме. Той не работи, но ако не му работи, не е ясно. Но той е гаранционен. В този аспиратор нищо не е попълнено като данни. Ние вече сме ходили на адреса. И съответно казваме, че сме видяли номер на гаранционната му карта, видяли сме кога е закупен. Примерно. И много важно нещо, което е важно, знаем до кога е гаранционен. Значи да кажем, че той е гаранционен от 2018 година. Защо? Защо въвеждаме до кога е гаранция? Защото системата разпознава дали този уред е гаранционен или извън гаранционен и след време вече няма да ви пита за това нещо. А директно ще му каже гаранционен до 12/12/2018. Така, казва се, ние сме ходили вече на адреса и сме установили, че той трябва да бъде поръчена част за него. Написали сме си документите, съответно. Снимали сме гаранционната карта. Снимали сме вече гаранционната карта и я присвояваме към ремонта, защото това при поръчка на част е задължително. Съответно, може да се нанесем вече редакция. Примерно. И така иначе ние сме ходили вече на този адрес и трябва да му нанесеме труд. Защото ние вече сме го положили този труд. Не е така? Съответно, необходими са ни части. Както в урок 2 преди малко ви показах, това става от заявени части до бъви. Предполагам, че знаем номенклатурата каква е. Тя е 66042. Избираме и казваме, че искаме тези две части да влязат. Съответно, подчертавам отново, както в предния урок, това, че е набелязана заявка, не означава, че е поръчано, но означава, че е резервирано. Т.е. ако някъде в системата има една бройка, тази бройка ще бъде резервирана на тази карта 2610 и системата разпознава това нещо. Така, на този етап
все още може да бъде изкрита тая заявка. Т.е. ако не си сигурни, може да освободите резервацията. Ако сте сигурни, трябва да изпратите заявка към склада. От тук. В момента, който чукнете тук Yes, тогава тази част ще бъде поръчана за системата. И както виждате, не знам какво стана. Стана следното. Тя премина от за ремонт в чака, както виждате. Съответно, тук е светна заявено за изписване, а и тук чекнем очакващи доставка. Тоест, тук ще ви дава всички ваши карти, на които ви сте поръчали резервни части. Отново, както преди малко в урок 2 ви показах, и тук ще ви покажа как се отразява това нещо в системата. Съответно, отваряме пак складовия модул на софтуера. Това е складовия модул на софтуера. Съответно, начален склада или продуктовия менеджер, той си гледа заявките. И какво вижда тук? Вижда, че в 2610, нека да погледнем 2610, е поръчана тази резервна част. Съответно, тя от номенклатурата и може да бъде изпълнена. Тук продуктовия менеджер може да ви каже, да опише някакви бележки, примерно ще нещо от този тип. И когато вие си влезете във ваша сервизна карта и гледате, вижте, вие си имате бележката, когато ви е нанесъл начален склада. Тоест, вие имате информация, първо, че има наличност, второ, че ще дойде веднага. Съответно, от тук нататък техника не го очаква нищо друго, освен да чака изписването на тази част. Как става това от складовия модул? Съответно, ние имаме 2610 сервизна карта, правим си, да предположим, както винаги, нов документ, тъй като ще изписваме от склад лозенец, избираме си лозенец, клиента отново ще е лозенец, защото сервиза е присвоен към този клиент лозенец, тъй като ще продаваме към сервизна карта, затова слагаме на място, винаги задължително слага номер на това място и съответно тук ще намерим ремонта, 2610. Това не беше нашия ремонт, не е така? Избираме си го ремонта, съответно влагаме си частта в този ремонт. Тук ще ни изгледа само части за този ремонт. Проблема е тук, че няма налично тази част, но това все пак е пример. Когато налично няма да се прави това, което прави в момента, запис и вече към този ремонт на нас, вече като отворим тази карта, ние знаем, че това е по ремонт 2610. Не е за техник, не е за клиент, не е за продажба, не е за продаване. Това е точно само към този ремонт. Това е елементарната процедура в складовия модул. Сега ние ще се върнем отново в нашата сервизна карта. Вижте екрана, той не е опреснен в момента. Ремонта чака, както виждате. Съответно, тук има очакваща доставка и тук е заявено за изписане в склад. Ще опресним екрана и вижте, изпратено, изписано в склад цвет надолу, а съответно очакваща доставка угасна, а цветна изписани позиции за приемане. Както преди урок 2 ви казах, техника може от тук да се види по кои ремонти са му изписани части и да каже, трябва да си ги търси, да си ги взема. В момента, който ги е взел, вече те са на практика при него, забелязате ли вложени части меню, влиза вътре и чрез приеми и потвърждение CS, вече тази стока реално е влязла в ремонта. Така, характерно нещо. В предния урок 2 ви представих извън гаранционен уред. В този урок 3 вече уредът е гаранционен. И нека да погледнем какво става с цена на ремонта. Така, всичко друго не е изписано. Сума на труд, тя съществува. Но, независимо, че сме вложили част за 1 лев без ДДС, тук няма стойност, тъй като част са за гаранционно обслужване. И те нямат стойност в този ремонт специално. Така, до тук част са ни вложени. Какво остава още? Значи, тъй като сме го посетили този адрес, ние сме направили разходи за транспорт. Отваряме сервизната карта, въвеждаме сумата от 6,66, което на практика означава при 8 лева посещение, това е 8 лева без ДДС. И един път, ако е в рамките на града.
Ако примерно извън града въвеждаме сумата от 0,45 и съответно колко километра, 10 км, не 20 км, хайде да бъде по-лесно. И в момента, който го запишем това нещо, видяхте, че в сума за транспорт светна транспорта като разход. Това плюс това прави 17,50, което е стойността на ремонта. И тъй като това е ремонт, който е извършен на адрес, когато техника е готов, т.е. вложил е тая част 6604V, вложил е този труд, който е 850, има цена на ремонта и вече се е върнал в средната база, задължително запомнете, се карва Z от клиента. Нищо повече. Z от клиента. Не както предната част, която ние работим преди малко, когато е приемната издава, а това го издава техника, защото той не го е прибирал в сервиза. И веднага, защо искам да ви подчертая вниманието, да ви насоча вниманието? Защото тук горе, в нашата сервизна карта, вече светва датата и часа, през който е получена тази част, този уред от клиента. Защо е важно? Важно е, защото тук по това ще ни се спират сроковете за ремонт. Затова, моля отново внимание, техниците винаги, когато ремонтират на адрес уреди, които не се прибират сервиза, задължително отварят Z от клиента. В този смисъл вече този ремонт за техника и за приемната е приключен. Благодаря за вниманието. След това ще продължим с урока, който е относно одобряване на ремонти и правене на отчети.